В историята на всеки град има личности, които не просто живеят в него, а се превръщат в негови основи. За Добрич, някогашният Хаджиоглу Пазарджик, тази личност е Иван Хадживълков. Човек, чийто живот се простира през 3 столетия. Търговец, чиято дума тежи повече от златото. Българин, който в мрака на чуждото владичество пали светлината на вярата и просветата. Но преди да се превърне в легендарния Хаджи Баба на Добруджа, неговият път започва другаде. Роден е около 1770 година. Време, когато светът е различен. Време на империи, на несигурност, но и на зараждащ се български дух. Родното му място е Ески Джумая, днешно Търговище. Израства в семейство на заможни търговци. От малък диша въздуха на чаршията. Учи се на занаят, на преговори, на отговорност. Семейството му е уважавано. Думът им пълен. Но съдбата има други планове. В края на 18 и началото на 19 век Балканите са разтърсвани не само от войни, но и от невидими, по-страшни врагове – чумата. Черната смърт пълзи по търговските пътища, обезлюдява села и градове. Ески Джумая не е подмината. Епидемията принуждава младия Иван, заедно с част от семейството си, да вземе най-тежкото решение – да напусне бащиния дом, за да оцелее. Пътят ги отвежда на северо-исток, към Житницата, към Хаджиоглу Пазарджик. Тогава това е важен административен и търговски център в Османската империя, кръстопът на керевани, място, където се срещат култури и интереси. За един предприемчив ум това е място на възможности. Иван Хадживълков пристига тук не като бежанец, а като човек с визия. Той носи със себе си не само капитала на рода си, но и онази специфична възрожденска енергия, смесица от търговски нюх и дълбоко национално самосъзнание. Хаджиоглу Пазарджик, той бързо разбира правилата на играта. Започва да търгува с основното богатство на този край – зърното. Купува, продава, организира кервани. С годините името му започва да се произнася с уважение както от българите, така и от турската администрация. Той става чурбаджия в истинския, първоначален смисъл на думата. Стопанин, водач, човек, който носи отговорност за общността. Но богатството за него никога не е самоцел. То е средство. Средство да се съхрани българщината в един труден, често враждебен свят. Тук, в сърцето на Добруджа, Иван Хадживълков ще положи основите на своето дълголетно дело, което ще надживее дори самата империя. До средата на 19 век Иван Хадживълков вече е институция. Наричат го Чакър Чорбаджи заради проницателните му сини очи, които сякаш виждат отвъд сделката. След поклонението си на Божий гроб, той става известен просто като Хаджията или с почтителното Хаджи Баба, бащата Хаджия. Неговият дом е отворен, неговата кесия също, но само за каузи, които си струват. Той е типичният представител на зараждащата се българска буржуазия, хората, които с парите и влиянието си подготвят почвата за освобождението. В османския Хаджиоглу Пазарджик, където българите са подложени на постоянен натиск, Хадживълков използва авторитета си пред властите, за да защитава сънародниците си. Той е моста между раята и пашата. Но най-голямата му сила не е в търговията, а в дарителството. През 1810 година, още в началото на своя път в града, той прави първия си голям жест към общността. Добрич страда от липса на добра питейна вода. Хадживълков финансира изграждането на първата голяма каменна чешма в града. В онези времена чешмата не е просто източник на вода. Тя е център на социалния живот, символ на цивилизация и грижа за хората. Този акт го легитимира като благодетел. Но най-голямото изпитание и най-големият триумф на Хадживълков предстоят. През 30-те години на 19 век старата паянтова българска църквица в града изгаря до основи. За българите това е трагедия. Те губят своя духовен дом. Да се получи разрешение за строеж на нова християнска църква в сърцето на Османската империя е почти невъзможна задача. Изискват се огромни подкупи, дипломация и влияние в Цариград. Тук се намесва Иван Хадживълков.
Той застава начело на църковното настоятелство. Използва всичките си връзки, цялото си влияние и огромна част от личното си състояние. Легендите разказват, че е платил торби с злато на когото трябва, за да издейства султанския ферман. През 1843 година новата църква Свети Георги е осветена. Тя е величествена за времето си, каменна, символ на непокорния български дух. Тя не е просто сграда, а крепост на вярата и българщината в Добруджа. Хаджи Вълков не просто дава пари, той дава надежда. Той осигурява и средствата за иконостаса, за църковната утвар, подпомага и килийното училище към храма. За него просветата и вярата са двете страни на една и съща монета – монетата на свободата. Животът на Иван Хаджи Вълков е толкова дълъг, че започва да граничи с мита. Докато империите се рушат и границите на Европа се преначертават, той остава непоклатим като старите дъбове в Добруджа. Съвременниците му го описват като феномен на дълголетието. Преданията твърдят, че е живял над 120. Някои казват дори 135 години. Личният му живот е също толкова забележителен. Жени се 2 пъти. Първата му съпруга, дечка, му ражда 8 деца. Но най-удивителното е, че след като остава вдовец, на преклоновата възраст от 93 години, той се жени повторно за Анастасия. И от този брак също се ражда деца. Това биологично чудо само засилва ореола около личността му. Той надживява много от своите деца и внуци, свидетел на епохи, които за другите са само история. Иван Хаджи Вълков умира в края на 19-ти, самото начало на 20 век, преминал през 3 столетия. Той вижда осъществена мечтата на живота си – свободна България. Днес, в съвременен Добрич, споменът за него е жив не само в имената на улиците, но и всеки камък на църквата Свети Георги. Той е доказателство, че един човек, въоръжен с воля, вяра и трудолюбие, може да промени съдбата на цял един град. Иван Хаджи Вълков – вековният стълб на Добруджа.